Здравейте, аз съм Александър и днеска ще покажа топ 5 страшни и извратени клипове в YouTube. Ако сте готови, натиснете лайк бутона и нека се гмурнем към класацията. Видеото, което съм готов да ви покажа, е малко странно и страшно. Така че предупреждавам по малките, които гледат това видео, че може да ги стресне. Все още няма обяснение за направата на това видео и може да напишете предположение долу в коментарите. You seem fantastic, hey, hey, hey. Run, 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 run. Please, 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 you are fantastic. Seem fantastic, hey, hey, hey. You seem fantastic, hey, hey, hey. You are fantastic, hey, hey, hey. I seem fantastic, hey, hey, hey. След като това клипче стана популярно в интернет, много хора предполагали, че е човек, който купил кукли и ги роботизирал, след което заснема това странно и страшно видео. Много хора твърдяли, че човекът бил болен от психоза. Следващото видео, което ще ви покажа, не бих казал, че е страшно, но по-скоро извратено. Near them, see red. There is nothing. Ако това видео го пуснете от начало, ще забележите, че то няма да има никакъв край. И пак от начало, и пак от начало. Видеото е заснето нарочно от известен режисьор на филми и трябва да бъде концепция на живота.
Видеото, което избрах за трето място, ще ви поплаши доста и ви препоръчвам да не го гледате цялото. La pequeña araña en un tubo se subió. Сега малка история за самия клип. Клипът е заснет с цел да се покаже, че грозните и болни хора са същите като красивите и неболни хора. Всъщност човекът, който е показан на клипчето, е мъж с грим, т.е. травестит и анорексик. Мисля, че така се произнасяше, което трябва да означава, че е много слаб и вие му видяхте ръцете, видяхте му краката. Всъщност той е болен и от една друга болест, наречена детска парализа, затова са му толкова отсечени и неразбираеми движенията. За второто място съм намерил едно изключително странно, не бих казал страшно, но доста странно клипче. Човек, седящ във вана и на главата има нещо като маска, плик или не знам какво трябва да бъде. И целият е облечен в някакъв налунов плик. Ето това е. Интересно е друго. Интересен е факта, че тези кадри на този човек с плик отгоре върху главата му са намерени на бунището в стар изоставен компютър. Така, стигнахме и номер 1. Видеото, което ще видите след малко, е страшно, но и
странно, така че да, насладете се. Shay, are you still doing that hand thing? I heard you're doing the hand thing today. God, what is that? Shay, what is it? You've been doing this for 24/7. Shay, you've been doing the hand thing all day. I heard you were. Jordan told me you had been doing it on a sleeping bag earlier. Shay, I can't stop doing the thing. What is it? God, I heard you're doing the hand thing. Shay, my hands are hurting, Shay. What is that? God, what is it? God, Shay, have you been doing this for 24 hours in a row? Shay, I can't stop doing the thing. What is it? Shay, are you still doing that hand thing? Сега, малка история за клипа. Това, което преди малко видяхте, е жена. Само че тази жена е била блъсната от влак или нещо подобно, станало нещо с нея и в някакъв влак и затова тя носи куклински части. И несериозно не се базикам, наистина докторите и сложили куклински части, понеже тя след този инцидент с влака е била толкова грозна, че просто не е могло така да ходи и да се разхожда спокойно из улиците, трябва да й сложат куклински части. Така, не забравяйте да дадете идеи долу в коментарите, аз бях Александър и ще се видим в другото видео. Чао!